Здравейте хора, аз съм Дидо и днеска в канала на Пакта ще ви представя ревю на клавиатурата Logitech G413, която може да намерите в Ардия за едва 169 лева. Но преди да пристъпим към ревюто, искам да кажа нещо много важно за нашите канали. Решихме да разделим канала ни на две части, като в този канал, който гледате в момента, ще останат забавните видеа, чаленджите, скетчове и най-различни други такива по-несериозни видеа. В новия канал, който правим и се казва The Pacta Media, ще бъдат видеята от този тип, като ревю, подкаст и всякакви други видеа на сериозни теми. По този повод правим раздаване, за което може да се запишете в линка в описанието на този видеоклип. Този линк ще ви отведе в Glimeo, където единственото нещо, което трябва да направите, за да се запишете за раздаването, е да се абонирате за двата ни канала. Този и Pacta Media. На 17 февруари ще изтегнем един победител, който ще спечели тетрадка и тениска по ваш избор от нашия thepact.bg сайт и също така една шапка The Pact. И така, нека да пристъпваме към ревюто. Днескашното видео, както казах, ще разгледаме механичната клавиатура от Logitech G413. Една от по-евтините механични клавиатури на пазара, което може да изберете. Корпусът на клавиатурата е изработена изцяло от алуминиева сплав и се предлага в два цвята. Тази карбон черна с червена подсветка, другият цвят е сребърна с бела подсветка. Размерите на клавиатурата са 45 см дължина, 13 см ширина и тежи около 1 кг и 105 грама. Кабелът е брейдед и е дълъг 1,80 м и е доста дебел. Дебел е защото има допълнително pass-through USB, което означава, че може да си зареждате телефона, може да си включите мишката или слушалките директно към клавиатурата и това да ви спести един дълъг кабел, който да ходи към вашия компютър. От задната част на клавиатурата имаме 5 гумени кръчета, които ще я държат напълно стабилна. Също така имаме 2 кръчета за повдигане. Механичните свичове на клавиатурата са Roamer G, които наподобяват червените Cherry MX. Силата на натиск е около 45 грама. Roamer свичовете са известни с това, че се водят 25% по-бързи от тези на Cherry MX. Причината за това е, че е нужно да се натиснат едва 1,5 мм, за разлика от Cherry MX, които са 2 мм. Издържливостта на тези клавиши е цели 70 милиона натискания, което е доста добре. Кутията на клавиатурата може да намерите също така 12 допълнителни клавиша, с които да замените вашата LASDA, Q и R и цифрите от 1 до 5, ако искате да имате по-голяма възможност да разбирате кои са клавишите без да ги гледате. Това би ви помогнало, когато играете определени игри. Клавиатурата не разполага със специални макро бутони, като при повечето други механични такива, но може да използвате функциите от F1 до F12, за да си направите специални макрота в Logitech LGS програмата. Също така клавиатурата не разполага с предназначени мултимедиа бутони, но с натискането на FN Key и F7 до Home бутона, тези бутони се превръщат в мултимедийни. От менюто на LGS също така може да коригираме светлината и вида на светене на клавиатурата. Лично на мен за тази клавиатура най-много ми хареса корпусът, понеже е изчистен алуминий и изглежда супер готино. Друг голям позитив за много хора би било бързата реакция на свичовете, които се водят една четвърт по-бързи от тези на Cherry MX. Това би било супер за хората, които играят League of Legends или други подобни игри, които сплитнете секундата е най-важно. Както казах, подсветката е червена, ако сте с карбонената версия или бяла с алуминиевата такава. В днешно време много хора избират клавиатура с RGB подсветка, но лично мисля, че за цената на тази клавиатура оправдава липсата на такава. Ако сте от тези хора, които не им пука какъв цвят ще свети клавиатурата ви, а просто искат да се виждат бутоните по-лесно, тази клавиатура е перфектният избор за вас. Както споменах, цената е невероятна за такъв тип клавиатура и може да намерите в Ардия за едва 169 лева. Не забравяйте да използвате нашия промокод Pacta за още 3% намаление от цената. Напишете ми вие какво мислите в коментарите за тази клавиатура и дали имате такава. Също така не забравяйте за раздаването в линка в описанието. Това беше всичко за това ревю. Надявам се видеоклипа да ви е харесал. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи!